едно интервю, някой го прати, сетям се, да, даже му отговоря, че го добавя в съдържанието. Нека да чуем какво каза Симеон Гдянков по темата. Добре, един въпрос, който е свързан с криптовалутите. Имате ли вие инвестиции в криптовалути и може ли криптовалутите да бъдат ключ за решението на въпроса с корупцията и инфлацията? Много интересен въпрос, много добър въпрос. Аз лично нямам такива инвестиции, просто защото в работата ми в London School of Economics, като част от финансовата група там, подписваме задължение, като работим с Bank of England, тяхната централна банка, че нямаме възможност в определени инвестиции. Така че аз лично нямам, но имам много приятели, които имат. Следя, правя анализ на този сектор, много интересен сектор. И накратко отговора е да. Ако има някакъв начин, според мен, където по-малки икономики с консервативна финансова политика, фискална политика като България, където могат бързо да влезат в един иновативен сектор, това са точно криптовалутите. Където според мен може да се направи за кратко време много, особено защото то до голяма степен е свързано и с това има ли определена страна, добър IT сектор, който в България имаме. Така че да разбираме какво правим, грубо казано, и в частния сектор, и в публичния. От тази гледна точка, това за мен е едно от бъдещите хубави възможности пред България. И така, забелязвам, че Hello Kitty е тук в чата, беше много редовен зрител на канала. Може би се още гледа, не знам, но трябваше да забране достъп до коментари и до чат, защото беше някакъв зверски хейт, когато цената на биткоина падна от 30 000. Ко стана пирамидата, гръмна, не знам си какво е, така нататък. Също така забелязвам, че VA е в чата и така.